водещите международни новини. Сблъсъците между Косово и въоръжени мъже близо до границата с Сърбия са приключили в неделя вечерта, според властите в Прищина. Ситуацията е спокойна, за което потвърдиха и от Сръбската православна църква в Косово. Според Александър Вучич са убити трима косовски сърби, други най-малко шестима са били арестувани. До напрежението се стигна, след като въоръжени стреляха срещу косовски патрул и убиха един полицай. Въоръжените мъже в Северно Косово са напуснали манастира, в който се барикадираха при престрелка с косовските сили. От Сръбската православна църква заявиха, че ситуацията в село Банска, където се намира храмът, вече е спокойна. Косовските власти твърдят за няколко последователни сблъсъка и допълниха, че територията около манастира е под контрол. До напрежението се стигна заради убийството на косовски полицай, за което от Прищина обвиниха подкрепяни от Сърбия престъпни групи. В извънредно изявление Александър Вучич съобщи за загинали и ранени сръбски лица, осъди убийството на косовския полицай и заяви, че Белград няма общо със случая. Президентът обаче подчерта, че въоръжените мъже са етнически сърби, които, цитирам, не искат повече да търпят терора на премиера Албин Курти. Никога вам нечемо признати независимост. Никога няма да признаем независимостта на Косово. Може да ни убиете всички, може да правите каквото си искате. Сърбия никога няма да признае независимостта на Косово. Това чудовищно творение, което създадохте, като бомбардирахте Сърбия. Вучич допълни, че щяло да има по-малко жертви, ако мироопазващите сили на НАТО са се намесили. От KFOR вече осъдиха напрежението и обявиха, че са в готовност да реагират при необходимост. От Европейския съюз, който също има мисия в Косово, осъдиха сблъсъците и призоваха отговорните да се изправят пред правосъдието.